Здравейте на всички! Добре дошли на седми урок от приближаване живот на близост с Бога. Заглавието на този урок е С кого обитава Бог? Обърнете внимание на думата обитава. Нека да се върнем към основния стих. Яков 4.8. Приближавайте се към Бога и Той ще се приближава към вас. Сега искам да погледнем стиховете преди и след този стих. Току-що прочетохме 8 стих. В 6 стих се казва Бог на горделивите се противи, а на смирените дава благодат. В 10 стих 2 стиха след това се казва Смирявайте се пред Господа и Той ще ви въздига. Въпросът е към какво ще ни въздига? Отговорът се намира в Исаия 57.15, защото, така казва, Всевишният и превъзнесеният, който обитава вечността, чието име е святят, аз обитавам, забележете, казва, обитавам, не посещавам, а обитавам на високо и свято място. Сонзи, който е със съкрушен и смирен дух. За да съживявам духа на смирените. Така че Бог ще ни въздига към мястото, където обитава, той високо и свято място. Много хора в тялото на Христос изобщо не разбират какво представлява смирението. Години наред аз не исках да имам нищо общо с християнството. Когато бях ученик в гимназията и първата година в колежа избягвах християните, защото ги смятах за слаби и безгръбначни. Точно по този начин много хора определят смирението. Да вървиш и да говориш меко, да не се конфронтираш с никого. Това просто ме отблъскваше. По-късно разбрах, че е имало основателна причина, защото това не е смирение. Нека поговорим за смирението. Помислете за Давид. Нека ви кажа нещо. Често хората, които са истински смирени, искам да чуете следното, често хората, които са истински смирени, биват погрешно смятани за арогантни и самонадеяни. Погледнете Давид, той е млад човек. Тримата му най-големи братя воюват на страната на цар Саул срещу филистимците. Баща му казва, трябва да занесеш малко провизии на братята си. И така баща му му дава малко сирене и месо и Давид отива на бойното поле. Дава припасите на пазача и когато стига до бойните линии, открива, че всички войници са заели. Някаква странна нова бойна позиция. Крият се зад скалите и треперят за живота си. Давид поглежда към войниците, поглежда към най-големия си брат и някой от останалите и казва: Кой е този необрязан филистимец? Защото гигантът Голият излизаше и предизвикваше Божиите войски, казвайки: Изпратете вашия шампион. Ако аз спечеля, ние печелим. Ако той спечели, вие печелите. Когато Давид каза: Кой е този необрязан филистимец? Елияв, най-големият брат на Давид, реагира. Първо царе, 17-28. Аз зная гордостта ти и лукавството на сърцето ти. В една друга версия се казва, знам колко си самонадеян. Чакай малко. Кой е горделив тук? Елияв или Давид? Ако се върнем една глава назад, виждаме как Бог изпраща пророк Самуил да отиде и да помаже следващия цар на Израил, който ще бъде сред синовете на Есей. Самуил отива при Есей. Елиав е първият, който застава пред него. И дори Самуил си мисли, о, това ще бъде следващия цар. Този човек е висок близо 2 метра, стегло над 110 килограма. И дори пророк Самуил си казва, Боже, това е следващия цар. Не забравяйте, че Саул се извисяваше с рамене и глава над останалите. Бог казва, не, не Самуиле, не е този. Аз го отхвърлих. Доста силни думи. За да бъде някой отхвърлен от Господа, може да има само една причина. И тя се нарича гордост. Елиаф обвинява Давид точно в онова, което владее самия него че е самонадеян и с гордо сърце. Давид бе наречен човек по Божието сърце. Давид беше този, който угоди на Бога и изпълни цялата Божия воля. Но най-големият му брат го обвинява, че е горделив. Какво ще кажете за книгата числа? Чуйте какво се казва в числа 12.3. А Моисей беше много кротък човек, повече от всички хора, които бяха на земята. О, можете ли да си представите това? Това е написано в Божието Слово, това е Библията. Писано е, че Той е най-кроткият човек на земята. Библията не може да преувеличава, не може да лъже, а преувеличението е лъжа. Можете ли да си представите това да е казано за вас, че сте най-кроткото човешко същество на земята? че сте най-кроткият сред всички останали 9 милиарда души. Аз ви го казвам днес. Никога не бихте казали за себе си подобно нещо. Можете ли да си представите, все едно някой пастор да отиде на конференция, да се изправи отпред и да каже, слушайте хора, аз съм кротък и искам да ви го кажа. Хората биха започнали да го замерят с разни неща, биха си излезли от залата, биха си помислили, този човек твърде много си вярва. Но все пак, кой е написал книгата числа? Кой е написал тази книга? Моисей е написал първите пет книги на Библията. Това означава, че Моисей е написал числа 12.3. Знаете ли какво ми говори това? Трябва да си наистина смирен, за да напишеш, че си най-кроткият човек на цялата земя. Може би ще кажете, чакай малко. С какво се различава това от думите на Исус? Той казва, Елате при мен всички, които се трудите и сте обременени, и аз ще ви успокоя. Вземете моето иго върху себе си и се научете от мен, защото съм кротък и смирен по сърце. И ще намерите покой на душите си. Знаете ли какво означават тези думи? Всички вие, които сте уморени, елате при мен, защото аз съм кротък и ще ви науча на това. Само преди минута се смяхме, като че се чудихме какво би било някой проповедник да се изправи и да каже, хора, чуйте ме, аз съм смирен и искам да ви науча на това. Очевидно, Видно не сме съвсем наясно с смирението. Бог ни казва, че Той живее с онези, които са смирени по дух. Ето защо Петър ни казва да се облечем в смирение. Погледнете дрехите, с които съм облечен в момента. обляко ги нарочно. Всъщност с нощи се чудех какво да облека за този запис. Казах си, ще облека тази нова риза, която наскоро си купих. Предварително реших как да се облека. Как ще се облечем в смирение, ако дори не знаем какво представлява то. Ако обвиняваме хората, които са истински смирени в Божите очи, че са надменни и горделиви, както направи Елиав с Давид, трябва да говорим за смирението. Защото смиреният човек е човекът с кого Бог обитава. А всичко това е свързано с приближаването живот на близост с Бога. А Бог няма да се приближи до нас, ако не сме смирени. Защото преди и след стиха приближавайте се към Бога и Той ще се приближава към вас. Се говори за смирение. Затова е много важно да разбираме смирението. Ще ви представя трите аспекта на смирението. Номер едно – нашето покорство към Бога. Номер две – нашата пълна и безусловна зависимост от Него. И номер три – начина по който гледаме на себе си. Нека да поговорим накратко за всеки от тях. Номер едно – нашето покорство към Бога. Нека се върнем към нашия основен стих от Яков. Бог на горделивите се противя на смирените дава благодат. И така, покорявайте се на Бога. Виждаме как покорството или подчинението е в основата на смирението. Ще ви докажа това с живота на Исус. В Филипяни 2, 8 и 9 се казва, че Исус смири себе си и стана послушен. Има смирение и послушание. Исус смири себе си и стана послушен до смърт. Той се подчини. До смърт. Даже смърт на кръст. Сега ще ви припомня какво казва Петър в 1 Петрово 4.1. Понеже Христос пострада по плът. Въоръжете се и вие със същата мисъл, защото този, който е пострадал по плът, е оставил греха. Казах това в предишния урок: истински благочестивият мъж или жена не се стреми към страданието. Ние искаме да се покоряваме на Бога, а покорството на Бога включва страдание, защото живеем в един паднал свят и со смири себе си. С други думи, Той стана послушен до смърт. Той се подчини на своя Отец до там, че понесе мъчителната смърт на разпятието. И поради това Бог каза, че той бе смирен. А сега чуйте какво се случи. Даже смърт на кръст. Затова и Бог го превъзвиси. Къде го превъзвиси? На високото и възвишено място, където обитава Бог. Можете да видите, че Исус е нашият пример за смирение. Неговото смирение се основава на послушанието му, поради което Той беше превъзвишен. Ако искате Бог да ви превъзвиси, какво трябва да направите? Да се смирите. Това означава да сте покорни на това, което казва Неговото Слово. Без значение какво прави тълпата около вас, без значение какво казват социалните мрежи, без значение какво казват официалните медии, ще се покорявам на Бога. И Бог казва, ако го направиш, аз ще те превъзвися. Има и друг начин по който се проявява това покорство. И това е фактът, че Бог винаги показва на децата си къде ги води. Той винаги ни дава представа за това, къде иска да отидем, какво ни е призовал да направим на земята. Бог казва, защото аз знае мислите, които мисля за вас, казва Господ. Мисли за мир, а не за зло, за да ви дам бъдеще и надежда. Ако погледнете Давид като момче, Бог изпрати Самуил при него, накара го да го помаже и каза, ти ще бъдеш следващия цар на Израил. Давид си каза, Боже мой, знам кой е цар в момента, цар Саул. Аз дори не знам кой е този човек. Един ден Саул бе измъчван и попита хората си, има ли някой, който може да свири добре върху когато е Божията ръка? Отговориха му, синът на Есей, младеж на име Давид. Давид отиде и свири на арфа, след което отиде да воюва с филистимците. Уби гиганта и Саул го направи свой оръженосец. Саул бе много доволен от Давид. И му даде дъщеря си за жена. Синът на Саул, Йонатан, стана най-добрият приятел на Давид. Давид си каза: Всичко върви идеално по план. Саул ще ме наставлява, ще ме постави на трона. Всичко е толкова хубаво, пророкът пророкува това над мен. Но един ден жените казаха: Саул уби хилядите си, а Давид десетките си хиляди. Саул се опитваше да убие Давид, който трябваше да бяга за живота си и живееше в пустинята. Нека ви кажа нещо: Саул го преследваше. Два пъти Давид доказа на Саул, че е невинен, като не се опита да го убие. Но въпреки това Саул искаше да погуби Давид. В даден момент хората на Давид му казаха. Бог даде сън на Саул, просто го уби. Той унищожава народа ни. За теб беше предсказано, че ще бъдеш следващият цар, а Давид възрази. Няма как да не се покоря на Бога. Няма да простра ръката си срещу Божия водач, срещу Неговия помазаник. Давид излезе от онзи лагер и всъщност това е покорството, което бе угодно на Бога. Това е покорството, което доказа, че Давид беше смирен. Повечето хора биха казали, този човек е убил 85 свещеници, този човек се опитва да ме убие, това е само защита. Този човек съсипва народа ни и биха го пронизали с копие, но Давид беше истински смирен. Представяме ви Messenger X, напълно нова платформа за изтегляне на нови ресурси и видеостриминг излъчване на видеа. Съдържа цялата дигитална библиотека с ресурси за ученичеството от Джон или за Бивиер, включително видеополучение, аудиокниги, електронни книги, кратки филми, библии и още. Тази нова платформа може да бъде използвана на всички ваши устройства. Тя е напълно безплатна и достъпна на над 120 езика. Ученичество за всеки навсякъде. Изтеглете приложението, като отидете на messengerx.com. Нека разгледаме втория аспект на смирението. Това е нашата пълна и абсолютна зависимост от Него. Ако погледнете Исус Навин и Халев, те са прекрасен пример за пълна и абсолютна зависимост от Бога. Ако си спомнете, израелтяните бяха прекарали в пустината една година, когато Бог говори на Моисей и казва, Искам да избереш 12 водачи от всяко племе, които да отидат в обещаната земя като съгледвачи и да огледат земята, която давам на израелтяните. 12-те съгледвачи отидоха в земята и взеха чепка грозде, която бе толкова голяма, че трябваше двама мъже да я носят на гърба си. Това бе земя, където течаха мляко и мед. Плодородна земя. 12-те съгледвачи се върнаха след 40 дни разузнаване. Бе събрано цялото общество и 10 от 12-те съгледвачи първи започнаха да разказват. Не е заговорене. Преценихме ситуацията. Там има укрепени градове, има добре обучени войни, има и гиганти и цялото събрание започна да плаче. Исус Навин и Халев, всъщност Халев и Исус Навин започнаха да утешават народа и казаха спокойно, можем да отидем и да завладеем тази земя. Ето кое е интересното. Ако погледнете десетимата, те оценяват ситуацията и казват: Ние сме група роби, които току-що са избягали от Египет. Там има обучени войни, има гиганти. Няма как да влезем и да завладеем тези укрепени градове. Дори още нямаме подходящите оръжия. Те си мислеха: Ще защитим жените си и децата си. Бихте си казали. Колко смирени мъже имат точна преценка за ситуацията. Разбират, че ако са самонадеяни и горди и се опитат да завладеят тази земя, ще изложат на риск своите съпруги и децата си. Само колко смирени хора. Всъщност не беше така. В крайна сметка тези мъже бяха обесени в присъствието на Бога. Те бяха екзекутирани, защото Бог се разгневи и каза, до кога ще търпя хора, които не искат да ме слушат? Единствените, които ме послушаха, бяха Исус Навин и Халев. Те имат различен дух. Последваха ме напълно. Ако погледнете отново тази ситуация, без да сте запознати с историята, можете да си направите извод, че десетимата съгледвачи са смирени хора, които защитават своите съпруги и деца и гледат на нещата балансирано. Ще кажете, Исус Навин и Халев са горделиви, самонадеяни и дръзки и излагат на риск жените и децата си, излагат на риск целият народ. Но въпреки това Бог каза, че Исус Навин и Халев са го последвали напълно, а останалите мъже са проявили фалшиво смирение. Фалшивото смирение може да ограби Божиите неща по-бързо от всичко останало. И така, номер едно, смирението е нашето покорство към Бога. Номер две, то е нашата пълна и абсолютна зависимост от Бога. Какво е номер три? Номер три е начинът по който гледаме на себе си. Ако размислите върху думите на Павел за духа, който бе в Исус, как той смири себе си и стана послушен до смърт на кръст, ако погледнете казаното точно преди това в Филипяни 2, 3 до 9, там Павел казва, не бъдете егоисти, не се опитвайте да впечатлявате другите, бъдете смирени. С други думи, ако се опитвате да впечатлите някого, не сте смирени. Стана ли ясно? Искам да си го запишете. Ако се стремите да впечатлите някого, не сте смирени. Няма значение дали сте метри 80 и можете да забиете баскетболната топка и да покажете на всички аз съм голямата работа. Забивате баскетболната топка и кой като вас? Знаете ли, това не е смирение? Просто се опитвате да впечатлите другите. Мислете за другите като за по-добри от вас. Защо не помислите как да изградите някой друг? Значи ли това, че не трябва да се съревноваваме? Не, съревновавайте се и се забавлявайте. Но знаете ли какво? Виждал съм хора, които се състезават и печелят мача, но по много красив начин показват уважение към човека, когато са победили. Помислете върху това. Начинът по който виждате себе си. Бъдете смирени, като мислите за другите като за по-добри от вас. Не се грижете само за собствените си интереси, а зачитайте интересите и на останалите. Трябва да имате същото отношение, каквото е имал и Христос Исус. Той се смири и стана послушен до смърт. Какво правеше Той? Той постави вас и мен над собствения си интерес. Пое греховете ни, болестите ни и слабостите ни. Пое ги въпреки, че не заслужаваше да умре, защото ни изчете за по-горни от себе си. Това може да се види и в живота на апостол Павел. В Филипиани 3 глава, веднага след тази 2 глава, той говори за две различни неща. Какво е извършил преди да бъде спасен и какво е постигнал, след като е бил спасен? Много хора пропускат това, мислят, че единственото нещо, за което говори, е това, което е постигнал преди да бъде спасен. Не, всъщност той говори за победите си в Христос, след като е бил спасен. Какво казва по въпроса? Братя, аз не смятам, че съм уловил, но едно правя, като забравям това, което е назад, всъщност става въпрос за онова, което Бог е направил чрез него, след спасението му, и се простирам към това, което е напред. Наблюдавал съм как много хора, които Бог използва в служение, изведнъж започват да си мислят. Аз съм над останалите. О, не, не. Нещата не стояха така с апостол Павел. Нека ви покажа как апостол Павел е гледал на себе си. Това е номер три. Начинът по който гледаме на себе си. През 56-та година след Христос той пише писмо до Коринската църква. Искам да чуете какво казва през 56-та година защото аз съм най-нищожният от апостолите. Нека да спрем точно тук. Виждаме как е написал до цялата църква. Вижте всички апостоли. Имаше повече от 12 апостоли, надявам се, че знаете това. Ако погледнете новия завет, ще видите, че има поне 23 апостоли. Тимотей е бил апостол, Тит е бил апостол. Павел казва, вижте всички апостоли. Аз съм най-нищожният. С други думи, аз съм по-долу от всички тях. Аз съм най-низко в иерархията. Какво представлява фалшивото смирение? Фалшивото смирение е да знаеш какво е политически коректно да кажеш, но всъщност да си мислиш нещо друго. Когато някой ти каже, ей, това беше страхотно послание, да реагираш, о, наистина ли, не бях аз, а Бог, но вътрешно да си казваш, виж ме само, това не е смирение. Това е фалшиво смирение. Знаеш какво е редно да кажеш, но всъщност искаш хората да, да те забележат. Това е фалшиво смирение. Не можеш да проявиш фалшиво смирение, когато пишеш писанието. Това би било лъжа. Ако Павел с фалшиво смирение казва, аз съм най-нищожният от всички апостоли, знаеки какво е политически коректно да се каже, той лъже и думите му не могат да бъдат в писанието. Единственият начин Святия Дух да позволи на Павел да напише това Аз съм най-нищожният от апостолите Аз съм по-долу от всички тях Аз съм най-низко в иерархията Е, че той наистина е гледал на себе си по този начин Наистина е считал себе си за най-ниж И все пак се вслушайте в това, което казва, но с Божията благодат съм каквото съм и дадената ми негова благодат не беше напразна, но се трудих повече от всички тях, кои са всички тях, останалите апостоли. Не аз обаче, а Божията благодат, която беше с мен. Павел най-напред казва, аз съм най-нищожният от всички, аз съм по-долу от останалите, аз се трудих повече от всички тях. Не аз обаче, а Божията благодат, която беше с мен. Постоянно различни хора идват при нас, слиза и казват, вашите книги толкова много докоснаха живота ни, вътрешно се смее реагирам. Знаете ли, името ми е върху тази книга, понеже аз бях първият човек, който я е прочел. Аз не бих могъл да напиша толкова добра книга без Божията благодат в мен. И аз наистина го вярвам. Ако знаехте как се справях по-английски в гимназията и вие щяхте да повярвате, говорим за 56-та година след Христос. Той каза, аз съм по-долу от всички апостоли. Сега ще отида 7 години по-късно, когато Павел пише своята книга, наречена Ефесяни. Тази книга е написана през 63-та година след Христос, 7 год и по-късно, както казах. Чуйте какво пише той в 8 стих 3 глава. На мен най-нищожния от всички свети се даде тази благодат. Сега той не е по-долу от всички апостоли, а по-долу от всички свети. Той буквално вярва с цялото си сърце. Не забравяйте, че писанието няма как да съдържа неискрени твърдения. Святия Дух би му позволил да напише, че той е по-долу от всички свети в църквата, само ако той действително да е гледал на себе си по този начин. Изяснихме ли това? Сега ще ви отведа още две години напред. 64-та или 65-та година след Христос, точно преди да бъде обезглавен, Павел пише до Тимотей. Вярно е това слово и заслужава пълно приемане, че Христос Исус дойде на света да спаси грешните, от които главният съм аз. Не главният бях аз, а главният съм аз. Сега той казва, аз съм по-долу от цялото човечество. Най-накрая, Той има сърцето на Исус Христос, защото Исус казва, Аз считам всеки човек на тази земя за поважен от себе си, за това ще умра за тях. Най-накрая, Божията любов бе усъвършенствана в Павел. Днес гледаме как служители се качват на подиума и си казват, вече пристигнах. И при мен беше така, когато бях млад служител преди 40 години, подиумът бе главната ми цел. Радвам се, че Бог ме предпази от това, защото се молех с една доста мъдра молитва, но тогава не го осъзнавах. Казвах, Боже, никога не позволявай служението ми да надхвърли характера, който си развил в мен. Наложи се да понеса доста болка и страдания в пустинята, за да придобия характер, който да може да се справи с това, което той ми е поверил. Трябва да разберете това. Ако има някаква молитва, ако има нещо, което да вземете със себе си от този курс, моля ви, молете се, Боже никога не допускай Твоето повишение, Твоята дарба в живота ми да надхвърли характера, който си развил в мен. Ще преминете през много болка, когато се молите с тази молитва, защото съкрушаването не е лесно. Когато Бог ни съкрушава, когато ни води до точка на разкаяние, процесът не е лесен. За Давид това означаваше години наред в пустинята, за Мойсей 40 години в задната част на пустинята, за Йоан кръстител, 30 години обучение в пустинята за 6 месечно служение. 30 години обучение за 6 месечно служение, но нека ви кажа нещо. Предпочитам да завърша добре, отколкото да имам огромно служение и да не завърша добре. Ето такова сърце трябва да имате. Това е смирението, към което трябва да се стремим и което да преследваме. Времето доста напредна, не съм изчерпал всичко. Искам само да кажа, че в книгата има още много неща, по този въпрос. Чувствам, че това е изключително важно за времето, в което живеем, когато хората се представят в социалните мрежи за големия мъж и голямата жена в групата, опитват се да изглеждат значими и важни. Мислете за другите като за по-добри от вас. Номер едно. Смирението е вашето пълно послушание към Бога. Номер две. Вашата пълна и е безусловна зависимост от Него. И номер 3. Това е начинът по който гледате на себе си. Всъщност, не трябва да гледате на себе си като на по от хората, които ви заобикалят, а като на техен слуга. Исус казва: Аз съм сред вас като един, който служи. И така, изборът е наш. Можем да изберем да се смирим. Или ако не го направим, в крайна сметка Бог ще ни смири. А вие не искате Бог да ви смири, защото това не е никак забавно. Говорихме за това колко е важно да имаме близки взаимоотношения с Бога. Говорихме за важността на страха от Господа на смирението. И бих казал, че страхът от Господа и смирението вървят ръка за ръка в Писанията. Изключително важно е да го разберете. Истински смиреният човек се страхува от Бога, а човекът, който се страхува от Бога, е истински смирен. Гордостта и бунтът са пряко свързани и действат в царството на тъмнината. И така разбрахме, че трябва да имате страх от Господа и смирение, за да живеете с Бога и да бъдете близки с Него. В следващите два урока ще разгледаме практическите аспекти на това да бъдем действително въвлечени в близки взаимоотношения с нашия създател. Не искате да пропускате следващия урок. Представяме ви Messenger X, напълно нова платформа за изтегляне на нови ресурси и видеостриминг излъчване на видеа. Съдържа цялата дигитална библиотека с ресурси за ученичеството от Джон и за Бивиер, включително видеополучение, аудиокниги, електронни книги, кратки филми, библии и още. Тази нова платформа може да бъде използвана на всички ваши устройства. Тя е напълно безплатна и достъпна на над 120 езика. Ученичество за всеки навсякъде. Изтеглете приложението като отидете на messengerx.com.